започна приемът на заявления за отстъпка от акциза на газиола за земеделците. Това съобщиха от пресцентъра на Министерството на земеделието и храните. Фермерите ще получат до 100 милиона лева по схемата «Помощ под формата на отстъпка» от стойността на акциза върху газиола, използван в първичното селскостопанско производство. Указания за прилагането и са одобрени от Управителния съвет на Държавен фонд «Земеделие». Срокът за подаване на заявленията за държавната помощ започна вчера и ще продължи до 20 септември тази година. Той е определен със заповед на министъра на земеделието и храните. Държавната помощ се предоставя за земеделски производители в секторите растениевъдство и животновъдство под формата на намаление на акцизната ставка на дизеловото гориво, използвано за механизирани дейности. Документи се приемат в общинските служби по земеделие, към областните дирекции земеделие по постоянен адрес на физическите лица или по адрес на управление на фирмите. Към заявлението за подпомагане се прилагат копия от фактурите за закупено гориво през 2022 година. След приема на документи се извършва проверка на фактурите от страна на Националната агенция за приходите. Помощта се изплаща на земеделските стопани от агенция Митници чрез Държавен фонд Земеделие. Указанията за прилагане на схемата и образците на документи са публикувани на интернет страницата на Министерството на земеделието и храните.